Здравейте, ученици! Днес в новият урок ще се запознаем с състоянията на водата, но преди това ще си припомним урока от миналия час. Това е урока за температурата и за нейното измерване. Температурата показва колко е топло или колко е студено едно тяло. За правилното определяне на точността на температурата на едно тяло се нуждаем от използването на термометър. При нагряване на телата температурата се повишава, а при охлаждане тя се понижава. Мерната единица за измерване на температура е Целзий. Отбелязваме с С. За прецизното измерване на температурата трябва да бъде избран подходящ за целта термометър. Можем да измерим температурата на въздуха, температурата на човешкото тяло, когато сме болни, или температурата на водата. Днес ще се запознаем с това как водата, поставена при различни условия, променя своето състояние. Запишете си плана на новия урок. Заглавието е състояние на водата. Първа точка – водни пари. Втора точка – лед. И трета точка – водата около нас. В зависимост от температурата на водата, тя може да бъде в три състояния. Лед – това е твърдото състояние на водата. Вода – това е течното състояние на водата. И водни пари – това е газообразното състояние на водата. Както всяко тяло, при нагряване и водата повишава своята температура. При нагряване тя се изпарява и се превръща в водни пари. Парата е прозрачен газ. Той често пъти е невидим. Водата се изпарява при всяка температура. Колкото по-висока е температурата, толкова по-бързо е изпарението. Процесът на преминаване на водата от течно в газообразно състояние се нарича изпарение. Ако върху котлона поставим с вода, котлонът дава топлина на водата и тя се нагрява. При достигане на температура от 100 градуса в обема на водата се появяват мехурчета, запълнени с водни пари. Те се издигат към повърхността и се пукат. Тогава казваме, че водата кипи или ври. Когато водата кипи, нейната температура остава непроменена. Кипенето е процес на бурно изпарение на водата при загряване. Водата кипи при достигане на 100 градуса. В природата водата се изпарява под въздействието на нагряването от слънчевите лъчи. Така, например, се изпарява водата от локвите след дъжд. Мокрият асфалт изсъхва, както и дрехите на простира. Ако над изпаренията на водата поставим предмет с по-ниска температура, то по него ще се образуват капчици вода. Този процес наричаме течняване. Това е преминаването на водата от газообразно в течно състояние. Можем да наблюдаваме този процес, когато навън е студено, а в стаята е топло и по стъклото на прозореца се образуват капчици вода. Твърдото състояние на водата е лед. Ако налеем във формичка за лед вода и я оставим в камерата на хладилника, водата се охлажда и при достигане на 0 градуса тя се превръща в лед. Ледът – това е вода в твърдо състояние. Процесът на преминаване на водата от течно в твърдо състояние се нарича замръзване. Водата замръзва при 0 градуса. Ако извадим леда от хладилника и
Като го оставим на по-топло място, той след известно време ще се започне да се топи. Преминаването на водата от твърдо в течно състояние се нарича топене. Замръзването и топенето стават при една и съща температура 0 градуса. За да замръзне водата, отдава топлина. Например, на студената камера на хладилника. А за да се разтопи леда, той трябва да погълне топлина. Той получава необходимата топлина от по-топлия въздух в стаята или от слънчевите лъчи. Вода има навсякъде около нас. В природата я откриваме както в течно състояние, така и в твърдо и като газ. Водата тече в реките, изпълва водните басейни, моретата, океаните, пуска се във водопадите. Когато водата замръзне, се превръща в лед. Откриваме я при ледниците, както и в ледените висулки по покривите през зимата. Когато се превърне в пара, тя преминава във въздуха около нас. Днес научихме, че водата, поставена в различни условия, мени своето състояние. При нагряване се превръща в газ, се изпарява и се превръща в газ. При охлаждане на водните пари се превръща отново във вода. При охлаждане водата замръзва и се превръща в лед. При нагряване на леда той се топи и се превръща отново във вода. Следващия път ще се запознаем с кръговрата на водата в природата.